Здравейте, аз съм JJ Pro XS и днес ще играем пак ага, защото Майнкрафт епизодите на качването. После ще играя пак на Into the Dead. Не, аз после ще играя на някаква друга игра. И сега да се напиша да си промених профила. Така се пише аз. И сега почваме да играем. Докато... изядоха мъж. Спра да ми лапи. Хора, ще се върна, когато стана на... Хора, стигнах 36 точки в България. Вие ми видяхте името как се пише. После в описанието пак ще го има. Или вие ще видите. И ще има описанието за канала на братовчет ми. Той също ще качва клипове на други игри. И това ще е. Което да кажа. Не. Що? Никой маните. Мамо теба. Тъпа. И аз съм 111 точки вече, хора. С България. На кое място съм? На 42. Гаспа, вече съм 155. Не може да изям Барак Обама. Фака. Не си съм, защото съм пил каве. Мило. Да се няма тъпи. Тия огромни тъпаци, бе, тъпи. Кощачка е, Падгърли. 38 место. От 36-то. Колко ти минути? 2 минути. Колко? 8. Миналия клип. Вече съм 200 точки. Моли. Какво? Не може. 18 видео. Не мога. Що? Ще да е колко мен. Не видях, че мина през мен. И пак не го изядох. Леко не? Не. Аз го изям, той ще стана голям. Ако мога да. Ламия. Турци! Турци мотани. Хайде, С малко, баничка там. С малко. Баничка там, да, И хора, това ще е клипа на Агарел и това е